Да. Въобще... Ало! Ало! Искам да дойдеш само тук на един паркинг. Чакай, сега ще слагам локация. Чакай, така. Ето ти локация. Искам да дойдеш, защото... Че видиш, ти че знаеш какво да правиш. Много добре ги знаеш тези двамата, единия трябва да го фанеш. Действаме, да знаеш, действаме. Просто идва и действаме. Тръго! Айде, чоп. Кой ще говори по това? Он толкова има ли с кой да говори по телефона това? Чакай. Да няма приятел. Тук съм. Тук си, да, ние тук говорихме тук за колите, нещо. За продажа говорихме. Приятел ми се води, че нали при бехме търчили, там пак ще търчиме малко с спотиме. Парк. Да. Браво, браво. А то какво прави тука, бе? Ще те застрелям, що е на място, Па стоим на место, какво да правим друго, бе? А ти мошенник, ти си го извикал това грозник тука, кравар. Не бе, моят приятел, нали, че търчиме, това е мой приятел. Да бе, гледай какъв е. Абе, шуме, бе, какво търси, какво му викалаше? Слагам ти белезница. Задържавам, защото имаш право да всичко, което кажеш, може да ще бъде изпълнен срещу теб съда. Имаш право на адвокат, ако нямаш такъв, може да ще бъде назначен служебно. Сега разпаля си правата е тук. Добре бе, качвам се. Спокойно. Ще ритна с тебе ли да идвам? Не знам дали има място в тази кола. Ако не с моите, сега идвам с моите. При теб не се почвам. Ама качи се. Ама ти си заключил. Кравар, мога нещо да измислиме вече. Ако искаш нещо да измислиме, сега отиваме до там и... Какво да... Абе, че ти платим, айде бе. Сега... Не ми струва, не ти искам шибаните пари, където продаваш микиците с тях. Аз искам ти да... Шериф, какво ти говориш по телефона, бе, затво ли, бе? Кажи му да си говорим по станцията, бе. Дай по станцията. Ало, шерифе? Ало, чуваш ли ме? Да. Добре. Слизай, бе. Скрапи. Абе, тук ми хареса, бе. Слизай, бе, не гам скрапи. Харесва ми, бе, тук гледай колко е хубаво. Ще те застрелям. Добре, бе, слезнах. Отивам там. Може малко да си присадиш косата. А вие сте предатели, бе, ей, мошенници. Майка ми не ви пичи. Вече не сме приятели, айде. Къде на къде, бе? Нали бех муж с тебе много големи гъстаци, бе. Ела тук, бе, не ми бега, бе, пикло. Вече не става така. Вече съм богат. Богат си, да. Опа. Тук трябва да дойдеш. Тук може да се влезе. Влезе, да. Да, бе, но навсекъде е заключено, бе. Даже и търчиш, възможно ли такова? Тук ли? Елате в киличе. Абе, тук да седнем, бе, неграмотни. Предател! Смърдливе! Я тихо, бе. Какво сега? Трябва да се карайте, бе, момичета. Я по-спокойно и сега обяснете защо ме доведохте тук до полицията. Това някакви работи ми приказва моят приятел. Почвайте да обяснявате. Така. Един по един. Ето отляво да започне предател. Кой отляво? Аз не знам страните. Ти. Толкова е писа, ти питаш. Почвай. Първо съм предател. След това казах всичко, което сме правили. И да. Базикаш се, нали? Не. Как? Вече си сам. Абе, как може, бе? Ти плащам тук, баци човек. Много ми плаща, бе. Плаща ми по 300 лева. Папа е нещо, бе, да ходиш поне да се издържаш. Такива за социални помощи ще искаш повече. Нали, трябва да има и за мен. Ти 99% за мен и за тебе 1%. Да, за мен 1%. Айде.
Ама на ден даже виж, да стигнах с 400 лева. Виж, на ден по 400, как да не си доволен? Да, за те е колко? Повече проценти. За мен е 1-2%. Да, бе. А то за посредата. За това сега се мъчвам. Ето отдесно искам първо да кажа. Уолтър казвай ти, бе. Какво искаш? Казах с моят приятел, искам да търчим, ама нещо бъркал навигация, с където му бех пратил. Ти ще лъжеш, бе. Я мълчи, бе. Ти ще лъжеш и му звъниш поле по телефона, да идва това, тук каравар, да идва тук женкар, да идва тук да ме взима до полицията нещо. Слушам, бе. Точно съвярно лице ли слушам, бе? Какво, бе? По-спокойно, бе, по-спокойно. Черно лице ли правиш тук, а? Какво да правим, бе? Аз вас ви питам, бе. Да. Защо ми викаш кравар, бе? Да. Ти си кравар, ти миршиш на крави, бе. Ти помиршиш на наркотици. Не. Аз миришам на вода. Ти на какво мириш, бе? Час и ние. На парфюм. Да, бе, на парфюм. Какъв е? Ти си букук пропаднал. На коя? Вие сте букуци, сте предатели, бе. Аз таки поне неща не правим като вас, бе. Как ми ви е срам, бе? Не те по. Иначе това няма в руката. Предател, бе. Ама очите като пача, нали, бе? Аре, продължи, слушаме какво ще кажа. Аре, искам да звъннем едно телефонче, аре, нали? Къде? Ти нямаш, как се казваш? Какво е? Не го знам. Аз не го знам. Ама ти ще сбелеш. Къде ще звънеш? Къде ще отиде? Искам да звъннем, бе. Искам, нали, съдия нещо. Искам да звъннем на един прокурор. Добре, да го оставяме да видим, бе. Значи нищо няма да направи за това. Да, ние сме трима, ние ще го правим. Аз ни като плепил. Ама искам сега като се обадим и след малко като дойдат и така. Внимай, че тук камери има да се чува всичко, така че внимай. Само внимай какво говори, че да не са поле. Айде. Айде, и си пресили казах си много грозно. Така. Свърши ли се разговора, бе? Обязателно, естествено. Сложи се разстаната с обърнато лице към мен. Ето бе. Както пожелаш. Ау, бе! Съм адвоката, бе. Не е толкова силно, бе. Чай да си го отслушам, малко. Отскочи. Това по-добре, бе. Още е стегнато, бе. Още малко. Ти си ме стегнал тук, заболеме. Ръката. Така. Сега какво? Адвоката. Сега какво си ме вързал, бе? Какво бе? Нещо имаш да ме питаш ли? Говори ли с адвоката си? Да бе, дали сега току-що говорих с него, бе? Кога идва? След 5-10 минути каза, че ще дойде. Добре, ти като дойде, ще посрещна. Обязателно. Той е толкова добър, даже такъв човек до сега не сте вие. Къде отиде другото? Къде отиде Уолтър Бърк? Отиде да спи. Защо бе? Войпърл толкова, бе? Поспил се. Беше 8 часа на работа. Нормално изморене. Това ли са 8 часа на смяна? Тук всеки ден. Пък ти знаеш къде ще спиш? Там вътре окилият. Не виждам тук да има кили и нещо, да се бъркат с момчета. Ти знаеш къде се озовеш, като аз даже като случайно излезна, така, нали, след някоя годинка от затвора, ти знаеш какво ще стане? Къде? Къде ли? Да. Там, отвънка, един кашон, няма къде да се измиеш, че ходиш да плащаш, да се къпеш. Разбрали, бе? Ти знаеш къде си, бе? 3 метра под земята. Ти знаеш колко си? 2 метра под земята. Добре, бе, да видим. Това не е ли по-малко? Той не разбира, той не мога да брои. Мога, бе, то тук на грамотик предател, да броиш. от какви ситуации съм те спасявал,
а ти тук сега се правиш за шаматен, нали бе, смешник? Абе, аз съм да броиш, не мога броиш. Мога. А ти знаеш какво, не мога. Кога ли ще дойде това, бе, брат? Абе, го тук. Господине, вие ли сте... Здравейте! Аз съм Страхил Иванов. Привет! Вие... Ти... адвокат ли сте? Какво? Адвокат ли сте? Естествено част на адвокат. Какъв ти си, бе? Какъв ти прилича? На кошар? Нещо намекваш. Добре, айде ла да те проверим сега, отивай до стената е там. Ко стана? До стената! Там, тук, до стената, тук. Добре. Нямаш нищо добра. Не мога да вярвам. Айде, следвай. Следвам ви. Приятели, аз съм Страхил Иванов. Ето го тук. Охо, Приятелчета, как е? Здравей, аз съм твоя прокурор. Страхил Иванов. Добре. И на мен ми е приятно. Аз съм Скрапи Дачоли. Сега, може ли да се отдръпнете, да поговорим насаме? Ако може. Ще обичаш ли ти краво миризлива и ти предател да излезнат от стая? Абе, грозника, така, да. Първо, Тос. Как се казваш? Скрапи да чоло. Скрапи да чоло. Казвам, няма какво да направя. Не ти каза какво няма да направя, че нищо не може да направим. Стига върта нещата, бе. Айде, бе. Каза да стои 2 месеца. Не, бе, ти каза, че толкова, че ми е присъдата, бе. Какво върташ нещата, бе? Въпри... така си нещата. Това май на истински. Михайлов, Иванов сам къв си, не знам. Добре. Михайлов. Довиждане. Тъй като аз в другия живот съм, така да кажем... Няма с какво да ми помогна. Така че по-добре всички се махнете от тук. Само да кажа, чакай. Аз ще направя да седи 10-20 години този затвор, докато го знам къв мъхлю е, ще си плати и ще е под 5 месеца. Звучи ли ви? Перфектно. Естествено. Да ме направи нещо. Ночи! Естествено. Не мога да ти платим, бе. Ако може и още 3000 лева от мен да мине за новата година. Става ли? Ето ви. Не. Благодаря. Много. Беше и приятно. А на мен? Не. Айде. Беше ми приятно. Махай се, бе. Чао. Приятел. Махай се, бе. До вижда. Абе, не. Нямам ли право на още един, бе? Нямам ли право на още един такова? Не. Прокурор. Чао. Чао. Абе, вие сте гадняр.